Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще гледате две брутални трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още такива състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, много важни новини. Тази събота ще бъдем на живо в Twitch профилът ми, линк за който ще може да открите долу в описанието или на пиннатия коментар, и ще участваме за седми пореден път в българският гейминг маратон. Организираме генг турнир в ролплея или за хората, които не разполагат с такъв, просто могат да се съберат на групички, като той ще се състои на няколко етапа, като ще има картинг, стрелба и още няколко изненади, които ще разберете на стрима. Точен час все още не мога да ви кажа, но предполагам ще започне някъде след обяд. Ще ви кажа тук в комьюнити таба, ще пусна линкове в Discord и в Instagram. Така че събота ви очаквам в Twitch-а ми. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мисля, че тук пистата ще има и оффроуд и с нивите. А, добре, че слагах оффроуд гуми. Аз мисля, че на всички коли, като ги сменяш, ще слага после оффроуд. Мен съм сигурен. Да, малко има изнивата. Оле-лей! Много-много труден терен. Въй, маляк, качихме се на чилият! Аха, what the fuck! Е, това ще е най-бруталното състезание ever! 15 км! Мали! Добре. За първи път писта, която включва чилият. Да видим на коя 15-та позиция ще сме. Ако нагоре ни даде бавна кола, сме GG. Перфект. Смисъл, буквално да, даде ли ни нещо бавно, това ще определи мотор. Състезанието. Да, ако нагоре сме с мотор, ще е най-добре. Няма значение какъв мотор. Аха, има. Да не даде скутерчето, че... А, ето, вас на левото пет. Не точно. Говорим за хубав мотор. Някой не успя да спре, ми се струва. Аз. Добре, започваме с хубава кола. А, хабанеро. Някой вече му даре бус. Хабанеро. Пау. Почкам. Така, топ 10 сме. С хабанеро продължавам да минавам по практици със спорта. И супер. Някакъв къстъм. Рамбъги, защо не е контакт? Какво стана, тия се объркаха? Аз съм първи за момента. Защо не е контакт, даде ми рамбъги. Ох, зенторното. Чакай да си изключа радиото да не ме разконцентрира. Але аз се прецаках по тоя. Маля, движа се с 300 км. Аз се прецаках по тоя, обаче нищо. Получи се, изпреварих го. И много важен трансформ. Много важен. МФ, супер! Здравейте, рокери! Чао, рокери! Тези обаче получават слипстрим, аз съм по-бавен от тях. Васи, аз съм с филмана се движа с 280 км. Супер, аз съм с 210. Няма, аз нямам слипстрим. Аз пък имам. Контендър къстъм е зад мен. Да, аз съм зад тебе вече. Така. След малко почва трудната е, част. Мина. Стискайте палци за тука. Елиджи. Айде. Ако няма скоро трансформ, аз ще съм много тежко GG. Здрасти, Васе. Моля ти се преди планината да ми смениш този буклук. Защо подскочих? Защото не можете да карате, очевидно. Не, колата ми буквално подскочи. Ето го трансформа, добре. О, бягай, човек.
Дай го! Неро! Боля, той не ма мина. Ох, как се ударих в това за боля? Васе, аз съм едно хубаво в APC. Може ли не ма минаваш? Не, сега ще изям направо. Не, бе. Маля да е контактата, брейк чекна. Кво си, бе? Такова, APC. Виждам. Колата ми отскочи! А, видя ли, че не е само при мене? Просто си подскача колата от нищо. А, просто си подскача колата от нищо. Даде ми джипса нагоре. С каква кола си? Да, и на мен е само, че е един дебел джип кавалкейт. На мен е ландскейпър. Мое, мое много по-зле май. Тук не бих давал газ изобщо. Започваме великото катерене. Две грешки до сега, ще гледам повече да не правя. Въпреки че това с отскока не зависеше от мене, да? Да. За това ти говоря, че буквално отскача само. Това тук с обръщането може би можех да го предотвратя, не съм сигурен. Този е с формула. Боже господи. На него му е лошо с формулата. Окачането му закача. Еми, то... Трети, много важен трансформ. Султан! Кръстота, брат! Аз също зад мене. Еми не, сега ще ви настигна. Аз съм с класа задна. Хубаво е му обаче и с задна. Твоите 4-4, ако мисля. Да. Ага. Айде. Най-великото катерене някога. Чакай, на Чилиад бяхме, нали? Да. Ма ние още дори не сме мали. Две планини ли ще прекусим? Да. Това ще бъде много-много дълго. Аз много внимавам с гъста тук. А, да. Клонвон. Вече няма да можеш да даваш газ. Айде, всички взехте по куци около мене, само на мене ми даре хубаво. Ей, къде си плащаш? Брат, ама много дрифти това да не е дрифт кола, бе! Може. Гледай го, този клонвон накара по-бързо от мене, аре, чакай да те мина. Не. Разкарай се. Мале, това е много бързо обаче и... И не спира. Това да не е новото ауди, бе. Не е трудно. Не, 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 не. Не е ауди, не знам какво е. Хачура, ар. Нямам идея каква е тая кола. Но много се парзаля. Инсържент е за те, той направо ще изяде и сега. Той човек е тежък и не подскача, опа, обърна се. Мале, в клонвана няма, няма тяга мотор, да качи байра. Мотор, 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 мотор. В клонвана няма тяга да качи байра. Entity! Брат, умирам, не мога! Да не би играта да ме обича случайно! Борито. А, някой друг ме дал клонвал. Чека, аз Борито не мога кача байра. Добре, защо ми даде някакви тъпи кули, бе? Бях на първо място. Я, луната, здравей. Трансформ. Добре, почти го изкачих. Аз не знам с Борито как ще го изкача това. Стискаме палци. What the fuck, брат? Не, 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 наистина. Не мога. Пак ли супер кола? Да. Шиш. Добре, аз съм горе вече. Найс. 93 от 123 чекпоинта. Жаба. Крайно време, да. Васе, даде ми Васко жабата. Идвам да свиря. Добре. Чакай сега надолу да внимавам, че... Спирачките в сървъра са отвратителни по принцип. То къде ли не са? Е, в онлайна не са. Добре, даде ми джип надолу. Няма да се оплаквам. Труден
удобен за управление. Чекпоинтите са през наистина доста голямо разстояние, така че трябва да бъда внимателен. Че слизането също може да ми тролне цялата игра. То даже слизането обикновено тролва повече от изкачването. Те имаш инерция. Да. Чакай, че тоя чекпоинт щях да го изтърва, да. Джипа ми се завъртя, човек, и... няма контрол просто. Ох, този скоп няма да го правя. Ето, предсакахме се. Мане не накара трансформ. Ариас. А, някой ме мина! Каква е тази Honda Civic от 2001? Оу, шит! Той или е карал като ненормален или... Да! Той е като гледам кара като ненормален и просто се респаунва. И пак е на първо място. Маля, някой му е дал автобус тука. Еми съжалявам, ама до тука му беше късмета. Какво казах? Бързо, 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 бързо! Бързо обърни! Обърни се, бе, тюфлек мръсен! Мотор! Не! Е, не, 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 той е много по-бъргав от мене. Много по-пъргъв е от мене. Ама не може да кара. Брат, той буквално се блъска навсякъде! Още един трансформ. Дървото ме удари. Какво му даре? Аха, е даре му хубава кола. Не знам колко става до финала. Финала! Мамка му! Накосам нищо! Втори! Хубаво състезание, ама... Той буквално се търкалаше надолу, човек, разбираш, аз толкова внимавах. Той просто... Като играеш с мен само бокуци, а когато си сам супер коли. Ама аз играя извън стримовете, така че... Да, не мислиш, че на мен винаги ми дава хубаво. Оу, колко Назара ме пусна. Нищо. Аз съм 30, 40 човека сме. В момента. Иване, виждам те, за тебе съм. Пази бордюрите! Стая кола, не трябва човек, да качаш. Човек, какво? Това дори не го откоса. Не виждам. Аз съм жив от състезанието. Буквално докато не се... Абе, пусне първия сте... трансформ, не си виждам колата. Докато сме всичките, в смисъл на едно място на те, колко е FPS ти варва? 40. Моя FPS също умира. Ох! Поднесе малко задната гумичка. Първи трансформ. Оу! Това е нещо ново. Това за първ път я виждам. Моля? Какво ти е дал? Прилича на... трон мотора, само че е някакъв, да. На Шотаро, само че не е Шотаро. Future Shock Dead Bike. А, ето това е от Arena War. Всичко може да направиш. Не съм 100% сигурен, но мисля, че Arena War справиш. Нямам никаква представа, бяло. Ето няма значение от цвета, реално. Оставаше един, ма. Бе, не знам за някой има. Осе, за някой има. Ако разбираш къде има. Ааа. Изрут. Дай му жега! Не, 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 не! Тука трябва да ги скъсам на дългата са. То ще ги късаш. Защото мога да си го позволя. Дай тази възможност да ги късам. Оле, за малко щях да се залича. Ау! Батко! С пейоти съм! Много лошо! Няма скорост, няма завиване! Ама взимам слипстрим от това пред мене, не знам как! Леле! Брат, дай го! Леле, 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 направо не мога да повярвам, той е със спорта, кола и го минах!
Да, ма е сега той почне да има слипстрим. Ау! Само къстъм коли ми дава, бе. Кога ще видим. Ето къстъм са по-хубави, по принцип. Да, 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 знам. Слам вам. Качи ми се пак, бе. Сега той ще взема от моя обаче. Той е с... Револтър, ако не се лъжа. Райден ми даде. Добре. Само че електрически. Нямам никакъв топ спид. Мале! Едва го минах, човек. Няма. Няма завой, човека, съм с електрическа кола. Той е дори по-бавен от мене. Не успя да ми вземе слипстрима, добре. Четвъртия и третия са много рязко зад нас обаче. И ни приближават явно с бързи коли. Аз едва вдигам 180. И аз се приближавам. Да, настигате ни. Няма трансформ! С хубава кола съм обаче не и за такъв път. В смисъл... Как да стане? Ето го. Той Либра ме настигна. Херпес! Разкарай се от тука. Това защо изобщо го бяха сложили? Как може това нещо да е по-бързо от електрическата? 220. Не спира и не завива. Трансформче. Мале, някакъв направо се обърна. Мерцедеса на батко Лоренцо. Айде име. Малко okay, аз съм на второ място. Васе, къде си? Не. Яла. Найдме. О, Зиар. Побърси. Знам. И до дната изпапам. 6 чекпоинт има до финала. Само Гере ме изпапа и ще ти... Ще ти падна зъбите. моля ти се. Брат, защо на края? Не! А, някакъв с Джилонте. Не! Чернобог. Добре, ти си по-зле от мене. Моля ти се, видиш е пред мене. Не, виждам го! Не! Господин полицай! Господин полицай! Не! Стой зад мене! Не! Втори съм! Брат, втори съм! Не! Пах ти мизерията, брат! Как да стане, бе? Ох, две втори места, като едното беше буквално на косъм от първото, то и другото не беше много по-далеч. Все пак, радвам се, че играта не ме мразеше чак толкова много и ми даваше горе-долу добри коли. Другия път ще се справим по-добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!